Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така днес в 17.00 започваме лайв стрим във Facebook страницата ми, към която ще може да откриете линк долу в описанието. И разбира се, ако желаете, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! Джингъл Белс, Джингъл Белс, коледни чорапки. Мина това. Не знам, но аз пак си нощно коледните чорапки. Спири ти се, бе, животно! Не. Ами? Не, въобще не мисля спити, не ме се буди току-що. Чакай, ти каза, че си станал. Точно станах. Иначе не съм те събудил. Станах, защото ме събуди като ми звънна по телефона. Еми ти каза 10, ти се радвай, че не ти звъннах в 10. Добре, няма да се оплаквам в този случай, но следващия път, ако ме събудиш, няма да снимам с теб, обещавам ти това. Искаш ли да направим влак? Искаш ли изрипваш вулкан? Няма да го направим като хората, според мен. Влакче, пайп, тръг, какво искаш да направим? Айде, вулкан! Това само и на вулкан не приличам, окей. Боже, господи, какво направихме? Амязана... Абе, темата е била влак. О! Излизай, излизай. Голф, рък... ще успеем ли? Не, но давай, да пробваме. О, това не ми харесва. Всички ще направят Танос всъщност. Нали знаеш? Ми не, дай да направим ръката само. Само ръка, само ръкавицата на земята. А, да, само ръкавицата. А, но това ще правим? Чакай, какво издигаме? Ето такъв цвят. Защото златното е ужасно. Може така... да виж, чакай, чакай, виж, може да ползваме това жълто, виж. Може да ползваме това жълто, виж. Това. Ох, добре. Чай видя как бяха цветовете на камъните. Танос Глоув. Искаш ли да го направим да показва среден пръст? Мисля, че така ще изтече. Не. Този пък. Така. А! Ето ги камъните, идеално. Виж сега, какво правиш бе, брат? Формата на ръчичката и са просто я дигаме. Моля! Та глупост, ето направи бе, брат. Това не е толкова малко, че... Фондир, основата. Това нагоре ли са... Чакай, на пиксел арт ли ще го правиш? Не, не на пиксел арт. Добре, вдигай. Стой само да се почеш. Чай, че аз не те разбрах. Това от саме предната част, нали? Ето от тук. Да. Добре. Ти мога да правиш всичко, което искаш предна част. Добре. Така. Виж са. Защото ръкавицата е на два слоя. Първия е ето този, да речем. Шарек. Така, първия ето този. Втория е навътре слой. Искаш ли ми пратиш снимчицата, която гледаш, защото наистина не знам как беше. Добре, чакай. Давай. Втория слой... Добре. Направо ще го ползваме после за основен слой. Няма да скъсяваме повече, ще стане много тънка. Добре, ми перфектно. Така. Ето тука, стой бе, какво правиш? Чакай, чакай. Ето тук. Добре, ще бъде първия камък. Лей, слагам синия камък. Така. Чинай. Само че така ли ще го правим или да? Ако искаш така. Ами аз искам да сложа някакви детайли, искам да видя дали има някакви неща, които може да сложа. Аз ще проверя много набързо. Надявам се да не ти... Давай, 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 търси Плеч. С инвентара. Само да не те кикне за АФК. А, не, не, ама кикне за АФК, аз не съм. Стой малко. Така. Корали могат ли да се ползват? Сега трябва да му отделя палеца. От тази тук страна ще бъде, нали? Да. Така, от тук ще му е палеца. Чакай, не пробвам нещо. Ето така. О, това е готино. Не, не става. Еми, може би няма да имаме много детайл. Така... Чакай, имам идея, стой. Малко окраска ще пробвам да направя. Е така.
Пръстите обаче да знаеш, че не знам как ще успеем да ги съберем 5 пръста. Айми, ще направим 4 пръста и му обърка палеца, не трябва да е от тази страна. Е как бе, каза ми от тая? Еми, тя не му е на лявата ръка на се. Все тая, добре, ай ще бе, бате, прави го от ясно, но няма значение. Стой. Аз ще спочина слагам другите камъни. Така, зелен камък имаше... Добре, ама пръстите са малко! Добре, чакай, ще помогна с пръстенцата тогава. Бару. Ми сгъчи ги малко са, някак си... Да ги сгъча, вика. Дай да я разшири малко тази ръка. Айде, айде. С два блока, с два блока. С два казах. Еми, с два ще я разширим, давай. Така. Много дебело ще стане. Их, малко е крива, малко. Е, така ще направя. Шнай, шнай. Тук е един. Така. И ще направя този камък, е така голям. Даже ще го направя още по-голям, ето така. Така, зеленото... Ето идва и проблема. Какъв е проблема? Пръстите са ти два блока, как ще ги направим камъните в такъв случай? Стой. Не се едно, стой. Но ти стой. Е така, да. Чакай! Червено, стой, че е прак. Но той има жълто, жълто, червено и зелено. Не, виж, оранжево да правиш, защото няма как да е жълто. Добре, зелено и остана лилаво. При голилавия. Готвил съм лилаво. Последния пръст. Давай. Ама малко мисля да ги вдигна нагоре. По-дълги пръсти, а така. Че... И сега като ги удължиш, ще... Е така ще направиш, ще вдигна нагоре камъните. Добре. Тук обаче това не е центрирано сега, чакай. Е така ще го направим. Стой, това краската отдолу я премести. Не, стой, ще направим просто по цялата. Не, много грозно става така, довери ми се, моля. Добре. Е така. Стой, е така да го... Махнем да е подсигнато само. Добре. Други детайли, да, ми имаме доста време. Така. Еми, на палеца, какво имаше? Какъв камък? Палеца ще го... Няма камък. Ще има камък. А чакай, то 5 камъка ли бяха или 6? 5! Е, горкия палец, бе! Какъв то игнор на палеците? Дай му направим някакво... някакъв завършик. Какво да му направим? Някакъв завършик на пръстите. Примерно така. Не! Причат на ноти! Малко да ги удължим още. Чакай. От истински пръст. А, чакай да ги направим различна дължина все пак. Средния най-дълъг. Ох, ето, брат! Виж! Е, виж! Сега изглежда като истинска ръка всъщност. Погледни го отстрани. Чакай. И котренцето ще го направя още по-малко. Виж, Васе. Стой малко. Мисля да добавя едни ефекти, ако изобщо стигна. О, виж какво направих на синьото нещо. А, да добавя ли такива ефекти? Да, добави ефекти от на сила някакви измисли. Що се надявах, че ще ми даде да служа корал? Пая жена, чакай малко. Мога да направим нещо. Добре, маха пая жената. Слагай бързо. Да. Готово. Е, виж добре, че направих пръстите различна дължина. Това е гол в ръкавица. Пича, моля да ме босне с тия с ръкавици. Е, виж какво е ръкавица. Май как ми забива. Това да служава да спечели. Абе, вас е Дуантамо мяза на... Окей, Танос. Браво, бе. Дуантамо мяза на нещо, което не трябва. Това ръкавица ли е? Да, да, ръкавичката от Орония, страшния филм. Не, то не е страшен, то е комедия, където ходи сама. Срещаш ли се? Една ръчичка. Хей ръчички, хей ги две, те ме спускат най-добре. Няма нищо. Вау! Е, гад, всяката ръкавица. Нали? Епик. Можехме да направим дядовата ръкавичка. Е, пресъздадена на Тарос ръкавицата, виж. Репорт!
Репорт! Леле, причина спомил бая... бая жинка. Ръка! Добре, това е за репорт, според мен второто. Това е за репорт. Мора! Репорт, репорт, ръкавица за пенис. Къде бе? Това е пенис и това беше ръкавица за пенис. Не знам. Това по-скоро прилича на жица, но не и на пръст. И липсва палеца! Липсва палеца! Брат, какво ни става на хората, бе? Ръкавици за пениси, брат. Новата мода. Ходиш си на улицата без гащи... Айде! Мачкай! А, така, раздавка. Е, не можеш трака. Добре, че му сложих този супер як, тъмно син буклук по средата на синьот. Нали? Нарича се лазурит. Angel, тикет, коза, метеор и вилица. Какво правим? Какво правим, ангел? Какъв ще правим, ангел? Айде, чисто бяло. Чисто бяло. Чакай. Какво правиш, бе? Това е роклята. Майко. Направя квадрат, какво ще оформя, бе? Не квадрат, аз ще оформя. Че ако направим... Не, бе! Махни ръчетата. Добре, бе, ясно, разбрах ти идеята. Са още един ред. Чакай отдолу да направя висящи. Не, и при крака, моля те ви, при крака не се прави. Не, бе, висящи ще и направя. Си ма умен, бе. Абе, виж го, направи го как... Стига, бе, човек, бе! Остави ме! Прави си ангела нагоре и не ме занимавай. Ма аз не искам да го правя нагоре, ти трябва да го правиш. Гледай, тук развали ми цървучето. Това не са обувки! Обувка. Това е робата, все едно е скъсана. Ама ти кажи, че кога аз разбрах, че правиш бутуши, бате. Кой нормален прави бутуши на ангел? Така, тук вкара един ред навътре сега. Какво навътре ще вкарваме? Чакай, чакай. Един ред от робата навътре вкарай. Имам идея. Какво ще направиш да е кожи и кости? Да. Много бездетайлен го направи. Бе, нали просто ще го направим, бе, ще сложим едно кръстченце на Господ да виси от... Това е... От... Като гърлица. Има време. Поправиш. Добре, давай. Добре. Не си я направил, не въвсем малко ще ги дърпам. Чакай, чакай, да. Царомбите, не са на топ. Пак са криви. Какви гърди, бе? Не са гърди, стига, глупости. А какво са? Ръцете, бе, брат. Стат Василе, сляп ли си, бе? Всъщност така е добре. Поправиш, бе, брат! Още кожа служи тук. Защо? Служи кожа. А, така, заради точно. Какво е това? Не, това го махни, ето така. Добре, дай, бе, служи кожа тук отзад. Опа. Прави пилата аз. Давай. Няма да ги правя някакви точки, ще ги направя разпъртосани. Добре, ама ги направи големи. Много ясно. Така. Ето тъй. Бате, знаеш ли какво правиш, бе? Ти съхнат само дивите, бате. Още по-големи климата. Единственият проблем е, че... Вълната много не се откроява и става всичко еднакво. Акрилата може да не ги прави залепени. Спокойно, как ще не ги прави залепени, а това ще ги прави гигантски. Прави главата ти. Правил, правил. Чакай. Чакай, от толкова бяло не виждам къде трябва да ги получиш. Нали? Тук нещо не ми е като хората. Ангелска главичка. Газичка. О, старе. Айде, прави си крилата, брат, и не ми мрънкай. Стига! Остави! Аз си направя ореола!
Ето го! Да, и заради тебе го изкривих. Заради ме. Моля! Още го изкривих. Абе, да ти се не види. А! Брат, направихме го много дебел! Много дебел! Виж, че е малко яден да се личи. Бах, ти свинята го направихме! Да се личи, че е в раня. Сега направи някакви детайли по него, да го чертаем в черно, ако искаш. Чай малко, аз го правя да отслабне. Да го чертаем в черно, искаш ли? Все е черното му крило малко откъртено. Ти не си добре, брат. Добре, горе дом. Майко. Абе, брат, газа му. Газа му е супер, това спаса на тайли, бе. Какво му е? Супер е дебел. Какво му е? Кога е дебел, викам? Еми, дебел е, аз ти казах. Ти трябваше да минеш цялата карта, за да го таковаш. Но това беше ропичката. Бате, погледи, да го сложим коса поне. Каква коса, бе? Ей, Янг, не, бе! Ангелари! Не, бе, мах ти му косата, ненормалник! Супер, бе, виж! Чудесно е, погледни я. Брат! Тумбават. Давай, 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 бързо и на другото. Бързо, бързо, бързо на другото крило. Айми бързо, направи ти нещо! Нямам трудно материал, не мога го намеря и не мога го копирам. Ето бе, се заприлича на малко по-дебел ангел, ама нищо. Брат, прилича на крава! Еми, милка ангелчето. Виж го това. Добре. Нашият ангел не е най-грозният, успокоих се. Също така да изглеждаше добре, леко дебела, но добре. Защо сме втори отново? Ма нищо бе, супер е, мисля, че е перфектен за клип. Не знам, ама някой държи епик, имаме супер пуп и само глупости. Бате, погледни го това, още по-дебел и от нашото. Това прилича на пчеличка. Пчеличка, там... Айде, джи-джи. Аааа, добре, виж, арфата е хубава, ангела не е хубав. Ангела определено не е. Ааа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 a Не знам. Нямам идея какво е това. Моля! Какво е това, бе? Това е дуелист! Това е ангел. Това е карате ангел. Айде! Айде, айде! Като го видя успър ден е, айде, айде. Ангел без лице. Айде, бе, колко ангела са направили? А, този прича на нашия. Да, само... По дебелина! Само по това. Окей, трети сме. Аз няма да коментирам. Трети сме. Като изключим това, разбира се. Аз няма да коментирам, останах без думи. Напускам тази игра и скоро Build Battle няма да вляза. Просто няма да вляза. Това е ненормално. Така, тази последната загуба просто няма да я коментирам. Надявам се епизода да ви е харесал, да сте се посмяли и ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!